Дистопия, мистификация, драма, но не само драма, напротив. Генът на съмнението е преведен на 7 езика, освен на български, доколкото разбрах. Превода му, както казваше поверени, то си пише, на Ирена Алексиева, която казва, че това е една от най-забавните книги, които е превеждала, не само заради оригиналната идея, за която ти говориш, но и заради умението на Никос Панайотополос да пише за сериозните теми по един забавен начин, с тънко чувство за хумор. Няма да питам на кого препоръчваш тази книга, защото тя вече има посвещение. Говори се за чершафите на съмнението, в което всички си лягаме. Но има ли хора, на които не я препоръчваш? Ами, ако човек е твърде самовлюбен и не иска да види в огледалото някои истини за себе си, по-добре да не я чете, за да не се натъжава. Но общо взето, всеки, който е с интерес, всъщност много е хубаво, когато една книга съчетава много различни неща в себе си. И интересен сюжет, и дълбочина, и забавност. Ирена споменаваше някъде за едно сбиване в бара, което е много емблематично за отприщване на сюжета. Има проститутка, има четене на роман на живо, има така сюжет, който увлича и искаш да видиш какво се случва нататък. И също време има много хубав език, има много благо разказване, страхотен превод на Ирена. Тя наистина е, ако си избирате книгите по преводачите, Ирена е преводач, който така струва си да погледнат вашите слушатели. И така, много тези съчетания от различни елементи са много важни за добрата книга, мисля, пък тази книга е такава.